3 май 2024, това е банята в Хотов. В момента е затворена. Подготвя се за ремонтни дейности. Това, което можем да видим е, че цялата вода почти от сондажа тече в това, което виждате е басейни, кури, малък качелен басейн. Абсолютно също е българската баня. Това е сондажа. Тук, което излиза е проточната вода от находището, което на практика цялата проточна от банята излиза тук. Съблекалния мейка. Съблекалния женска. Пералня. И женско отделение. Женското отделение като мъжко. И пералнята.